não sei se que o tio tu passa, já escrevi aqui, vou estou. E nesse. Isso que me deu para top, andale, desse temi, stil, bimi, така да ги наречем, любими песни. Първата е играта Светло Христов, не си единствено. Това беше вчера много яка песен, сега ще ви я пусна. Нали няма да е до края, защото... Другата е на така била тази песен. Следващата песен е на Кристо Лора Кръжова. Бай бай. Това е следващата песен. След това друга. Нали, пак пускам малко да слушате. Дам линк от канала, нали? Така малко за тепа на компютъра. Оцелен туркен дуба. Следващата е на Кристо и Лора Кръжова Парадайс. Не е лоша песента. Признавам си. Хит е някакъв хора! Добре, не знам, но на урока да взема песните на кефата му. Малко как липчето. Не има кефи, защото е с една хипер огромната лига. Кристо, а пак. Кристо, не Кристо. Абсолютно същия. Така. Това беше за другата песен. Следващото е на 100 кила дибос. Да. Ето. Значи. Светло. Ора Караджова. Пак Ора Караджова и сега дибос. Четвърта. Аре, живни, бе. Скоро ще има 100-ти клип. Само да кажа, че на 100-тния клип... Да. На 100-тния клип ще качваме... На 101-я ще бъде влог,
Os Това беше за Токио Лади Бос. Следващата е на Криско Идеал Петров. Следващата няма да не знам коя е. Ще бъде много яка. Това е петата песен. А, вие ще си ги запишем, ма. Идеал Петров, чакай се следващата песен. Добре. Следващата песен е на 100 кила DJ Nim. Слушани DJ Diamonds, къде сте пишкава. Уникална песен, просто препоръчвам ви да слушате. Значи ще ви дам абсолютно всички линкове от песните. Пише за 100 клипа. Така, следващата песен е седмата. Седмата, няма да знам. Ето е. Следващата няма да знам, ако е. Вие сами ще знаете. Ой, там песен. Добре, ще ви кажа. Deep Zone и Бобо нямаме. Thank you.
cultura, creio que estou presente. Não, leu e deu. Vá, me enalto mais. Não, limite, peço. Leu e deu, dai gás. Prosto, unicalma, presente, não sei como pode dar. Пропуснете, нищо май не ще тръгва. Това ще бъде най-дългия влог. От Съка Буми епизод ще казва топ, моите 10 любими песни и най-дълъг влог. Аре бе. Ето. Трябва да. Това беше за песента Лео и Дел Дайгар. Следващата е на Криско. Няма какво да стане. А следващата е, няма да казвам. Всъщност да кажа, защото но някой ще дадат. Следващата песен е на 100 кг Freestyle 2. Само плаш. Това е 9-та песен и влога стана. И да преминем към следващата песен. 100 кг Freestyle 2. Всъщност имаме още много любими песни, но няма сега. Другите пък ще бъдат топ 5. Значи за сега 3 кила на 3 песни на 100 кила, една на Лео и Дил, една на Deep Zone, две на Лора Караджо, една на играта и две на Криско. И е, това беше всичко за 14 минути влог. Телефонът ми е тук до стола. И е, това беше всичко за топ 10 любими песни, най-дълъг влог. Очаквайте скоро и топ 5 любими песни. До следващия път, хора.